Стартираме с TV7 и предаването Добър вечер, България, където водещата ни дава обяснение какво е беженска криза. Криза беженска може да се говори само ако в рамките на едно денонощие 500 души пресекат границата на България и потърсят тук хуманитарна криза или укритие. За какво име да търсят криза, нали от това бягат? Е, може би си мисля, че нашата хуманитарна криза е по-хубава дори и от хуманитарната помощ. И потърсят тук хуманитарна криза или укритие. Криза в лапсусите няма и при БНТ-2, където Ивайло Ангелов ни съобщава спортните новини. В групата участват още отборите на Австрия, Кипър и Словения, като само победителят се класира за по-горната група Б2. Ивайло Ангелов уж коментира спорт, ама май друго му е в главата. За порон. Той другото пак си е спорт, Рачков. Само дето го излъчват след 12 часа. Знам, бе, аз го гледам редовно. Само победителят се класира за по-горната група Б2. Е, той лапсус си беше от най-горната група. Чакай. Сега ще ти покажа един от висшата лига. Гледаме времето на BTV. Температурите сутринта ще паднат до около 1-3 градуса и ще има условия за образуване на слаби страни. Е, значи излиза, че слабите страни се образуват при температури по-ниски от 5 градуса. Температурите сутринта ще паднат до около 1-3 градуса и ще има условия за образуване на слаби страни. Слаби слони. Спокойно, Рачков. Не било страни, а слани. Ох, улекна ми, че тък му се замислих нашата страна на каква температура се образувала, разбираш. Не знам на каква температура се образувала, но тази година на Витоша беше необичайно топло. Гледаме новините на BTV. На място ще останат да дежурят огнеборци, щетитета първа ще се изчисли. Какво ще правят с щетите? Щетитета първа ще се изчисляват, извинявайте. Извинена си,